Здравейте, приятели! Аз съм Роза Тодорова. Добре дошли в моя канал! Видео ще ви покажа рутината, която изпълнявам аз, намирайки се в Русия. От около година и половина вече живеем тук с моя приятел и като цяло мога да нарека тази рутина зимна, тъй като предполагам всеки, когато чуе Русия, си представя студ, сняг, вятър и така нататък. Все неща, които не се отразяват особено благоприятно върху нашата кожа. Затова и трябва да се погрижим за нея малко по-специфично, бих казала, и да й отдадем малко повече внимание от обикновено. Днес не ми се отдава много говоренето, така че ще ме извинявате, но реших да ви покажа всичко това, защото доста често получавам запитвания в моя Instagram. Ако между другото не ме следите, може да ме последвате там и да си общуваме малко по-лично, защото там съм доста по-активна. Тук се опитвам да ви отговарям на най-честите въпроси, нагледно да ви показвам това, което аз правя и максимално да ви бъда полезна. Рутината ще бъде цялостна, ще ви споделя всичко, което правя върху косата си, върху тялото си, вътрешно и разбира се върху лицето си, като започвам от косата. Косата, както знаете, аз използвам продуктите на Lautus, влюбена съм в тях от, може би, вече над 3 години. Това олио е първото олио, което аз ползвам от преди 3 години. Ще повторя още веднъж, това олио е първото олио, което ползвам от преди 3 години и все още има в него. Ето. Просто то е изключително голямо, 120 мл, като всеки път, когато аз си слагам върху косата, аз си слагам по 3 помпички горе-долу. Ето вижте колко количество, размазвам го. Между другото, много е хубаво, когато си слагате каквото и да било върху косата. Хубаво да размажете по този начин, защото затопляте продукта. Когато затоплите продукта, на него му е много по-лесно да влезе вътре в косата и съответно да подейства с още по-голяма сила. Както виждате, 3 капки са абсолютно, 3 помпички са абсолютно достатъчни за моята цяла коса, като аз имам доста коса и е доста дълга и гъста и въобще, ето, по този начин размазвам хубавичко и пак остава. Ръцете ми отново са мазни, което означава, че на по-къса коса може би ще стигне и една помпичка или две. Това, което правя, е винаги да поставям продуктите си върху мокра коса, защото тя е още затоплена и когато е мокра, навлизат много по-лесно вътре в коса, но поне аз това чувствам и това усещам. През лятото излагам кремчето на Lautus, в момента не е при мен, но остана в България, но ще ви го покажа на екрана. Кремчето го използвам, защото не е толкова мазно. Отново хидратира, подхранва, прави косата много мека, укротява я, без да бухва и така нататък. Но не е мазно, защото лятото е малко по... когато е топло, разбира се, и скалпа се мазнява по-бързо и съответно тук става по-мазно. А пък зимата в студеното време и в вятъра, това нещо попива много по-лесно и като цяло така ми харесва да си използвам продуктите олиото зимата, а пък кремчето през лятото. Следващото, което правя, обилно си мажа цялото тяло с крем. Аз използвам ето този мус от Nivea. Показвала съм ви го и друг път. Това са любимите ми мусове. Първо, защото кутийката е доста голяма, стига за доста време. Второ, защото аромата е несравним с нито един друг продукт. Абсолютно си залагам името за това. Ето вижте как изглежда отвътре. Има малки интересни частици. Въобще много е хубав, много ми харесва да си го мириша и въобще тялото ухае доста дълго. Става дълготрайно чувство на свежест и на мекота, без да лепне. Което, честно казано, не се случва често. Повечето неща, когато ги нанесем, първо, че не попиват бързо, второ, че остава този усет при допир на кожата, като че ли сте се... все едно просто сте се намазали с нещо. А когато се намажете с това, то е сякаш кожата става копринено мека и няма лепкавото гадно, ето, гадно чувство. Силно препоръчвам и давам оценка 10 от 10. В описанието на това видео ще ви оставя
абсолютно всички линкове към продуктите, които използвам. Надявам се да са ви полезни и на вас. И разбира се, преминаваме на любимата ми част, а именно на лицето. Лицето и ръцете имат най-силна нужда от грижа през зимата, защото те са най-изложени на студеното време. Знаете, ръцете винаги са извън ръкавите. Аз лично не харесвам да нося ръкавици. Не знам за вас, но просто не ми е много приятно. Обичам винаги да мога да си извадя и телефона, и да си бръкна в чантата, и да доста по-лесно ми е да боравя с ръцете си. Това, което правя, е една домашна маска. Много ми харесва тази маска. Взимам си малко кокосово олио. В описанието отново ще ви опиша всичко, за да си го имате нагледно. Малко кокосово олио, малко захар и някой път мога да сложа и малко кафе, ако имам. Разбира се, под кафе нямам предвид разтворимо кафе, а троптината, поне във Враца така я наричаме. Използвано е, пили сте си кафе от него, пък това винаги се изхвърля. Не го изхвърляйте, сложете го с малко захар и с кокосово олио в една купичка, разбъркайте доста хубаво, докато се получи еднообразна консистенция и започваме да мажем върху ръцете си много нежно, разбира се, защото както кафето, така и захарта са доста силни ексфолианти, не бихме искали да нараним кожата си, но докато изчетваме мръсната и цялата тази ненужна кожа, която е суха и гадна отгоре, отдолу излиза здравата, която от друга страна подхранваме с кокосовото олио. Това е любима една моя маска и си я правя на ръцете, преди си я правих на лицето, но много хора възроптаха върху това, че кокосовото олио не е за лице. На мен ми помага, казвам ви, аз това нещо си го слагах и на лицето, нямах абсолютно никакви проблеми, но не ви съветвам да го правите, защото е комедогенен, ако използвам правилната думичка, продукт, който не е препоръчително да се ползва на лице, така че за лице по-добре да не го правите, не експериментирайте. Аз експериментирах и ми подейства добре. Това е, което ви споделям сега, пък вие си преценете за себе си. Започвам да ви разказвам за лицето, какво правя с него през зимата. Две неща, които не трябва да пропускате както през лятото, така и през зимата. Първо, ексфолиране и перфектно почистване след грим. Много, повярвайте ми, изключително много е важно да почиствате и да ексфолирате кожата си. Сега ще ви кажа защо. Почистването. Трябва да почистваме абсолютно всеки път, когато слагаме грим, а и когато не слагаме вечер, трябва да почистваме кожата си. През деня образувал се себум, започнали сме да се изпотяваме, полепили са се мръсоти, в тези мръсоти има микроби, бактерии, всичко това остава на кожата ни през нощта. А нощта е времето, през което кожата ни си почива. Активната почивка е от изключително значение за нея. Как кожата да диша и да си почива, ако по нея са полепнали микроби, бактерии, мизерии, мазно и всичко това, което не бихме искали да има върху нея. Затова е много важно да я почистваме. Сега ще ви покажа как аз си почиствам кожата едновременно, с което я и ексфолирам. Защо е важно да я ексфолираме? Защото когато почистваме кожата си, да, ние изчистваме мръсотията, почистваме бактериите, дезинфекцираме и така нататък. Но е много важно и да ексфолираме, защото кожата, обикновено цикъла на кожата е 28 дни, през които тя се мени, което означава, представете си един непрестанен растеж от долу нагоре. От епидермиса започва да се покачва тази кожа нагоре, нагоре, нагоре и от живите клетки тя става мъртва, съответно клетките умират и мъртвите избутват нагоре другите мъртви. Обаче ние трябва да ги изчистим, за да имат живите клетки отдолу доста до кислород, защото кожата ни е жива, кожата ни диша. Не знам дали го обясних достатъчно добре, но не съм дерматолог, опитвам се. И затова наистина е важно да премахваме тези мъртви клетки, за да оставим пространство на живите отвътре, които са живи. Нашата кожа трябва просто да диша, да излезе на повърхността, да поеме кремчетата и всички серуми, които слагаме върху нея, защото представете си,
че този епидермис, той е почти непропусклив и ако не премахнем мъртвата кожа, всички тези серуми, кремове, въобще всичко, което поставяме маски върху лицето си, няма как да влязат и да подействат вътре при живата кожа, при живите клетки, там където те всъщност могат да оставят позитивните си ефекти. Много важно, много важно, много важно почистване и ексфолиране. Това е първата стъпка. Втората стъпка, както през зимата, така и през лятото. Казвала съм го преди, ще го кажа отново. Изключително важно е да хидратирате кожата си, без значение какъв тип е тя. Запомнете това. Без значение дали имате мазна, дали имате смесена, нормална кожа, вече стигнахме до консенсус с Кирил Гуцов, че няма смесена, така да се каже. Без значение дали ви е суха. Всяка една кожа трябва да бъде хидратирана и подхранена. Подхранването се случва чрез маски, чрез серуми. Хидратирането отново чрез маски, серуми и кремове. Така че, използвайте тези неща. Намерете своя любим серум, намерете своята любима маска, намерете всички тези неща, които да може да използвате и да карате кожата си да се чувства добре, но най-вече тя да бъде здрава. Няма кожа, която да не бъде подхранвана и хидратирана и да бъде здрава, повярвайте ми. Дори и мазната кожа. Когато имате мазна кожа, много поздрави от Джой. Има, миличко. Когато имате мазна кожа, изключително важно е да я подхранвате, защото когато тя се изсушава отвътре, започва прекомерното образуване на мазно и на себум. Не знам как да ви го опиша по най-дерматологичен и медицински начин, но когато имате мазна кожа и не я подхранвате, тя става още по-мазна. И сега ще ви покажа каква всъщност е моята процедура от почистването и ексфолирането до хидратирането и подхранването. Първо бих искала да ви запозная с две джаджи, за които между другото бях изключително скептично настроена. Става въпрос за ето тези две уредчета. Това е епилатора на Браун, на който обаче съм сложила глава с ексфолиращо действие. Ще ви я покажа по-отблизо. Тя е за тяло. Много е важно да ексфолирате и тялото си, между другото, не само лицето. Ако искате да видите едно видео, в един ъгъл ще ви излезе. Това са продуктите, които използвам аз под душа. Много е важно да използвате правилните продукти и под душа, не само след това. Това са едни много полезни джаджи Beauty Set 9 и има две джаджи, така ги наричам, така ми е сладко да ги наричам, с общо 9 приставки, което е супер яко. Буквално купувате си едно нещо, а получавате пълна грижа за дома, както за лицето, така и за тялото. Ето това е джаджата за тялото. В момента съм сложила приставката за почистване на тяло. Във видеото за банята ще видите и останалите приставки. А пък това нещо е за лице. Ето тази гъбичка, тя е между другото супер мекичка, супер приятна. След малко ще ви демонстрирам и нагледно. Тази гъбичка е с много интересни въртеливи движения, но не на 360 градуса, а ето по този начин, което означава, че няма риск да навреди и да претърка, така да се каже, лицето, а напротив много нежно почиства и ексфолира. Много съм доволна от тези продукти, силно ви ги препоръчвам. Знам, че цената не е цена, която да си позволите всеки ден, но това е една инвестиция във времето, инвестиция във вашата кожа, в грижата за вашето здраве, така че помислете, силно съм за и ви препоръчвам както епилаторчето с главичките, така и ето тази четка. Между другото, другото накрайниче на тази четка, сега ще ви го покажа. Много е приятно и готино, защото ето тук има едни козъмчета, които супер много дразнят. Аз имам и мустаци, защото косата ми е много черна и въпреки, че нямам много, усещам, когато излязат, те са буквално 10 косама, буквално 10 косама общо, обаче са черни, защото косата ми е черна и много ме дразнят. С това нещо ги почиствам перфектно, както ето тук около устничките, така може да почистите и ето тук отвътре, може да почистите отгоре, може да си почистите вежите, като разбира се трябва да бъдете много внимателни да не останете без вежди.
Хубавото на тази приставка е, че тя почиства до 4 пъти повече по-мънички косъмчета, отколкото колата маска. И често казано, аз преди си почиствах ето тук с кола маска. Няма случай, в който да не са ми излезли пъпчици от тази кола маска, защото когато се сложи върху кожата, тя не дърпа само косъмчетата, а буквално ви отлепва горния слой на кожата, което е много вредно, много болезнено и въобще хиляди пъти по-добър вариант е ето това епилаторче, защото с него захващате само единствено косъмчетата, без да закачате кожата. Много важно и много, много безболезнено. За хиляден път представям ви един от любимите ми продукти на Nivea. Те са общо два, между другото. И мисля, че съвсем скоро ще станат три. След малко ще разберете защо. Това е глината на Nivea от серията Urban Skin Detox. 3 в 1. Може да се използва като почистващ продукт, може да се използва като скраб за лице, може да се използва и като маска, ако го оставите за по-дълго. Действията са страхотни. Първо, детоксикира. Второ, почиства. Трето, ексфолира и въобще действа перфектно на кожата. Купувате си един продукт, а имате 3. Между другото, в Инстаграм ви го споделям доста често и съм забелязала, че изключително много хора ми връщат съобщение, че са си купили тази глина и са много доволни. Наистина ще се радвам, ако си я закупите и ми споделите какво мислите, защото тя е около 10 лева. Тубичката е огромна и наистина може да се използва по 3 начина. Силно ви я препоръчвам. Много ще се радвам, ако ми кажете дали я използвате или въобще някой от продуктите от серията Urban Skin Detox. И следващото нещо, което правя и което е много важно и заради което сега ще затичам до хладилника. Третият продукт, който може би ще ми стане любимец тази зима. Та-да! Най-новата маска на Nivea, която всъщност е шиит маска. Показвам ви от по-отблизо. И между другото ще ви издам една тайна, няма да казвате на Nivea. Тази маска има изключително много серум вътре, обогатена е с серум, но този серум е толкова много, че буквално може да извадите листчето, да си го сложите на лицето, да го използвате веднъж, след което да го върнете вътре в маската, да си разтъркате много хубавичко и да я използвате на следващия ден отново. Защо харесвам тази маска толкова много? Първо, хубаво е, когато започнете да използвате различни продукти като почистващ, като хидратиращ, подхранващ, серум и така нататък. Хубаво е да използвате продукти от една и съща серия. Първо, защото риска от възпаления и от реакция на кожата ви неблагоприятно е много по-малък, тъй като вие вече сте свикнали. Аз лично съм свикнала от една година да използвам Urban Skin Detox, мицеларната вода, тази глина, кремчето, което е с фактор, него си го ползвам по почивки, перфектно ми е. Също така и маската, която след малко ще ви покажа, също така и следващата стъпка от моята зимна рутина. Това е ето тази шиит маска. Тя е напоена, както вече ви споменах, с серум. Освен че тази маска е детоксикираща, тя има и матиращ ефект, което за мен е от изключително голямо значение, тъй като моята кожа е смесена и в Т-зоната имам леко омазняване. След използването на тази маска няма такова нещо. И между другото, маската се използва за около 10 минути. Едноминутната маска също може да използвате и за ексфолиране и почистване вместо глината. Виждате ли, много харесвам мултифункционални продукти, защото това може да го използвате по 3 начина. Онази маска също може да я използвате по 3 начина за почистване, за ексфолиране и за маска. И след като съм използвала тази маска, веднага след нея слагам дълбоката хидратираща грижа на Nivea. Абсолютно любимият ми продукт. Надявам се сега тук да излязат разни коронки. Въобще е номер едно продукт, който мога да си заложа не името, а душата за него. Това е детоксикиращата маска на Nivea, която всъщност е нощна. Няма думи на света, които да опишат този продукт. Повярвайте ми, няма такива. 10 лева е, върши много по-добри неща, отколкото крема ми на Dior за не знам колко пари беше, 300-400. Пак казвам, ако не ми ги подаряваха тези продукти, нямаше да си ги купя. Да, готино е да имаш крем на Dior, но е още по-готино да имаш крем за 10 лева, който върши същата работа. Кремчето е много интересно, защото консистенцията, отново не мога да ви опиша, трябва да го опитате. Консистенцията е много интересна, тъй като хем е като крем, хем е като желе.
поне аз на такова нещо го приличавам. И хубавото е, че не оставя едно мазно и лепкаво и въобще гадно усещане, когато си го сложите. Ето ще ви покажа. Слагате си го на кожата. Той попива мигновено, не се лепи за възглавницата, не се лепи по косата ви. Ето. Абсолютно никакви проблеми не съм имала с пането. А сутрин кожата е по-мека от бебешко дупе. Детоксикирана, почистена, освежена, събуждам се, измивам си кожата, след като, разбира се, отдолу имам серума, отгоре имам хидратиращата грижа и вуала. Това е всичко, което аз правя зимата за своята кожа. Малко по-често я ексфолирам, отколкото през лятото. Малко по-често си правя такива буствания с дълбоко хидратиране с нощната маска. Между другото, аз редувам нощната маска и крема, който е от същата серия Urban Skin Detox. Той си е обикновен нощен крем. Редувам ги, защото той е с по-мека консистенция, а тази маска е доста по-хидратираща и не искам да пренатоваря нещата, но това си е моя начин. Както казах, всеки трябва да си намери своя начин на грижа за кожата. И сега ще ви покажа всичко, което аз правя, като, разбира се, бих искала само да довърша. Освен външната грижа, трябва да се грижим за кожата и за тялото си като цяло през зимата малко по-усърдно. Аз използвам калмацин. Това е една хранителна добавка. Тя е за коса, кожа, ногти и кости. И въобще хубаво е да се храним здравословно, да се храним разнообразно, да спортуваме, да не спираме, тъй като навън става по-студено, да излизаме и да се движим. Много е важно какво приемаме отвътре, колко вода приемаме. Въобще всичко е един огромен баланс и всеки трябва да открие своя баланс. А сега ще ви покажа как използвам уредчето с маските и въобще с всички продукти, които ви показах до сега. Subscribe. Трябва да кажа край. Ти знаеш какво обида, бе? Да, сега видео ли правиш? Да. Кажи край. Край.
Приятели, това беше моята рутина в Русия, или по-точно зимна рутина, която може да използвате и в България през зимата, когато е студено, духа вятър и кожата ви се чувства изтощена. Надявам се, че съм била полезна. Ако имате някакви въпроси, не се притеснявайте да ми ги напишете долу в коментарите. Like and subscribe.